Помагам на приятелите си. Хъби, съжалявам. Не ми обръщай гръб. Аз съм ти партньор, нали? Да, проблемът ти вече е решен. Видяхте ли? Не мога да видя спомените ти. Дюкстер, поздравяш, доктор Уекслър. Готъм так, лейтенант. Представям ви моя шедевър. Най-модерната полицейска кола, създавана някога. С най-високотехнологичен изкуствен интелект, безброй тактически уреди и най-важното 21 държача за чаши. Ще бъдеш супер хидратиран, друже. Това е най-върховният партньор в борбата с престъпността днес, утре и чак до следващата седмица. Това е ръководството. Лейтенант Дитейн, тази нова технология е много сложна. За твое щастие, сега ще ти я разясня в най-големи специфични детайли. Знаем, колата не е готова. Трябва да се синхронизира и да се рестартира. Ах, това ще е бедствие. Майлина, по-добре от очакваното. Канализацията. Ще ги пресрещна. Много е тъмно. Какво беше това? Тук да няма малко дете. Малко дете, покажи се веднага. Аз не съм дете. Аз съм високотехнологична полицейска кола. Така казва доктор Уекслър. А той е най-умният. А аз казвам, че тук е тъмно и страшно. Ние сме полицаи, гонещи бандити. Ако беше по-опитен, щеше да знаеш, че най-лесният начин рядко е най-добрият. А диспетчер, моята кола плаче. Опитах се да ти кажа, колата не е завършила синхронизиращия си цикъл, още в ранен период на развитие. Изкуственият интелект трябва да еволюира, за да стане твой партньор и да разбирате нуждите си един на друг. Чакай, нужди? Колата ми има нужди? Вашата технология не помага на моята работа. Ами, да, да. Никой до сега не се усъмнявал в моя. Видя ли? Всичко е наред. Бандитите са където очаквахме. Дюк има нова кола и е бърза. Не можем да му позволим да провали плана ни този път. Айс Крим, так? Слушайте внимателно. Но какво става? Те ще се измъкнат. Твърде силна. Какво? Тази песен е твърде силна. Не, обичам силната песен. Естествено. Кой не обича силната песен? Но тълпата блокира улицата. Намали звука. Добре. Благодаря, но те къде са? Моят радар е върхът. Засичам ги край един строещ на улица Кариф. О, полезно. Да вървим. Погледни! Искам шарени гуми! Нямаме време. Бандитите са ето там. Но аз искам! Да го чакаме ли? Аз ще взема отговорно решение. Да вървим. Искам. Ей, Дюк, ако ми помагаш, ще се върнем и ще купим къди. Ако ми помогнеш да хванем лошите, ще се върнем да ти купим шарени гуми. И високоуктанов бензин? Не прекалявай, кола. След тях. Йо, как е славата кола, Дюкеадор? Мисля, че вече изсвихна. Не е вярно. Току-що научихме, че сладоледената банда е обрала още два строежа. Чакайте, вижте как изглеждаме. Като онзи известен телевизионен сериал, Ченгета учени, очаквайте скоро.
Значи, обират строежи, а? Има нов строеж на 500 метра. Има 96,5% вероятност да са там. Да, изчисленията са верни. Бързо да идем там. Бързо? Обичам бързо! Виж това! Лъпше ми за очила! Без униформа съм, ти поеми! Да! Дай да края! Аз съм чупен шофьор!